И в долния ляхъгъл имаме процеса Лил Бери. Само че играем с Inverted Mouse. А пък горе в дясно, принца, който отново иска пауза. Така няма път. Качели просто да, не иска да му кажем името. Интересно ми е какъв му е проблема. Мисля, че просто тъй като отново седна там, а пак се настройва в момента на нов компютър. Нов компютър седна за това. Понеже Лил Бери игра предната игра, той остана на същата машина. Трябваше принца да го сетнем на друга машина. Ясно. Добре, ми може да се върнем тук тогава, в студиото, докато тече паузата, нали? И нека видим все пак какво се случва и в чата. Готови са? Нищо, окей. Пускат играта. Добре, готови са. Значи се връщаме ингейм, приятели. И къде ще представим и Телант, който се намира в горе на десен ъгъл на World of the Sleepers. Това е Ио Принципино. Имайте предвид, дами и господа, че който отпадне от тук, който загуби тази среща, отпада от турнира. Нали? Така че двамата ще игра така много, според мен, консервативно и внимателно. Нали? Трябва да се свръх концентрирани, за да останам в тази игра. Виждаме нещо интересно тук от Лил Бери. Доста интересно. Такъв филон, който има рейнджа отвъд минералите, така че ще видим. Но... Тоест може да се построи сграда тук, нали така, да? Така, да, може да се построи сграда. Ами интересно, между другото, подхожда Лил Бери. Тук, Арчи, ти като един терън, това нещо, очакваш ли го? Ами, по принцип на тази карта, това пилон може и за Dark Templar да е, но толкова рано наистина прави Proxy Gate, ми... Трудно ще е за принца. Като цяло много агресивно, защото обикновено, когато Proxy го прави, най-често го правят на третата база, а не директно на Nature-ова. Смисъл, това е много, много, много агресивно, така че... Ай, другото, което между другото, вижте... Той скатва, че няма Nexus. Видя, че няма Nexus там долу. О, колко добре се ориентира между другото. Видя, че няма Nexus и си каза сега, може би идва нещо агресивно, да се довърши стената и не инвестира още 400 минерала тук, което е страхотно. Само да добавя, прави Маринка вместо Рипър. Това е много добре, защото е много по-добре да имаш две Маринки, отколкото Маринка и Рипър. Да, също така трябва да започне бункер. Ето ги. Ето ги бункера, да. Да, все още няма идея срещу какво си изправя, но защитата е перфектна дори и на сляпо. Да. Да. Защото сега залота като дойде, просто няма какво да направи, той идва от другата страна на мапа, от тук сталкър има. Но сталкъра като дойде, просто трудно ще бъде, готов ще бъде този бункер и ще излезне най-вероятно вече и втората маринка, нали? Така че просто защитата за терана изглежда все по-добре и по-добре, но да видим все пак, нали? Да, какво ще стане. Виждаш, че няма експанд и сигурно ще ли какво става тук, нали? Вече бункъра е готов, прави се и Starport. Да, вие Лил Бери знае ли всъщност какво се случва отгоре? Е, сега с пробата ще скаутна, обаче тя ще умира от бункера. Що не ми работят колишки? Интересно. Магия. Сега може да я придърпиш. Сега може да си я придърпиш. Охо, thank you, Stucky, thank you, man. Nice. Добре, нека се върнем към играта все пак. Какво се случва тук, Терана? Принцът твърде много комитва към дефенс. Лил Бери все пак се пуска Nexus, докато принцът все още няма CC и прави танк. Старпорт сега ще стане готов. Дали ще направи One Base просто? Вайкинг даже прави. Вау. Той си мисли, че тук има сериозен комитмент към Да, тук принцът харесва ми в началото бункера толкова бързо, но сякаш закъснява с второто CC и в момента агресията на Лил Бери не прави демидж, но заради Nexus пак ще е в горе-долу добра позиция, да. Ако принца не стартира CC съвсем набързо. Нещо, което обаче искам да отбележа е, че... обаче махна бункера между другото. Взима дупка в стената, обаче има танк отгоре, разбира се, който ще е добър. Тук се опита добре да трапне, нали, маринките, но пък за жалост мис кликна с Force Field и остави един пиксел разстояние, където могат да минат. Принца сега ще види къде е проксито, нали, така че ще може да направи нещо по въпроса, именно като позиционира един танк тук отгоре. Тия сендите тук ще бъдат най-вероятно снайпнати, не успяха да се морфнат на време. Добре, това е хубаво. Но нещо, което ми харесва за Лил Бери е, че да, той ще се загуби и тук гейтвея и пилона, но пък имаме втора база, нали? Има втора база, да. Принцът продължи прави трети танк и Manivac, а пък тека от Лил Бери е Starport и прави Феникс. Това е интересно. По принцип мисля, че Старгейта като опенинг, особено ако направиш Феникс, не е чак толкова силен, но да видим, може би пък има план какво да прави с тия Феникси, ако продължи
продължи да ги прави. Ами, тук мисля, че Лил Бери, каквото и да прави, излиза напред и с фениксите поне след време ще може да пиква някакви есивита, да има някакъв мал контрол. Така че това отношение, нали, пак е добре. Загуби си гейтвея, пилона, но вече 32 проби. Да, принцип това е четвърти танк. Какво мислиш за това, Арчи? Понеже за мен четвърти танк е малко... It's an overkill. Ами да, аз в принцип, ако ще играя на Марин танк мас, мисля да маси Марин и танкове, може би за това. Да. Но повече от 3 танка наистина е твърде много, ако ще транзишна. Ама 3 транзишна. Танки пуш или... Да, 3 танка за пуш и за дефенс като цяло. Това, което забелязвам в момента е, че значи, тези феникси в момента, ако принца направи пуш и дръпне някакви NCV-та с тия маринки и 100 меливак, Лил Бери в момента няма нито Charge on the way, нито Blink Stalker и той буквално може да умре от NCV пул в момента. Ама, да, нали... той като ти събере критична бройка феникси също ще мине известно време. Интересно ми е наистина какво... Те са добри срещу танковете, нали, фениксите. Да. А виж, то принца прави точно тази атака между другото, за която говорих току-що. И... това ще видим какво дали ще изиграе лошо сега на европейския феникс. Тук е добро мага микро между другото, успя да дропне всичките маринки без да загуби нито една. Тук дойдоха фениксът, опитах се да дигнат един танк, но... Wasted lift малко. Да, малко маната похабиха, защото имаше достатъчно голям брой и маринки и викинги тук да се справят. Но пуша на принца изглежда като че ли доста страшен. Да, принца обаче трябва да побърза, тъй като тези няколко секунди са много ценни за Лил Бери. Да, и... да. Вече трябваше да е пред базата. Да, да, той му дава нужното време на Лил Бери, ето да ларпне още 1-2 залота. То тек билдинг тук не съм сигурен колко ми харесва, нали? Защото в крайна сметка тук сега мисля номер 1 да оцелеем от тая атака. След като нямаме Чарч и Блинк, това ще бъде много-много трудна задача, но да видим танковете са сиджнати. Ето го и скена за High Ground Vision-а на Лил Бери, да видим какво ще направи тук и за точно 3 танка ще трябва да евакуира по-назад своята армия, но пък това ще даде шанс на принца да... ето да unsiджне танковете, да ги качи малко по-нагоре, просто без Чарч, без Блинк. Трудно може да направи нещо тази пропус кармия, но да видим, все пак влезна добре между другото пропуса. Сега ще дигне един от танковете, един падна между другото. Тук залотите много добре бият по третия, но останаха два танка, останаха няколко маринки, останаха и СТВ-та да поправят, докато арми съплая на Лил Бери просто е двойно по-малък и мисля, че тук принца ще успее да приключи играта без проблем. Ами да, реално нямаше чардж, иначе смело атака от Лил Бери, но някакси просто му достигна и сега вече виждаме, че просто няма страшно армия. Армията без чардж няма, много трудно може да победи тия танкове. Те първа сега пусна чардж, виждаме вече. Да, да, доста сега късно... това е много късно, това армията вече на терана е в базата ти и просто няма с какво да спре. Продължава да трупа феникси, нали? Но загуби ли тоя Nexus, просто се е мъртъв. Но към момента само да проби да е загубил, де? Тук е малко бием с тия бункери. Ами, междуто зонира добре. Не бих казал, че е бием чак. По принцип, да, този пуш е с бункери. Окей, да, наистина, защото патинга, примерно, ако има чардж лоти, особено да прави доста по-тегъв за тях. Да видим все пак. Ето фениксите прилитат към танка, но покритието на викинга и на маринките просто ще ги направят абсолютно неизползваеми и тук някъде ще видим абсолютно финалния опит на Лил Бери да се защити. Фърва той работниците, фърва той цялата армия, която има, но единиците на принца остават по-силните и тук ще видим GG, принца повежда се на 0. Еми, well played Terran. Предполагам, че тук Terraните на кастерското диванче са доволни. Добре игра, принца, да. Успя да накаже играта на Лил Бери. Успя да накаже гадните протоси. Да, реално и Лил Бери заложи на ръж, нали, на чиз малко стратегия, но принца успя да реагира дори без да види какво точно идва срещу него. Втората карта е Ephemeron. Нека видим къде да даде to you, create with mod. Нека ги поканим. Чигур бъде ти не си живя някакъв чужбина? Не. Малко... Да, имаш интересен акцент.
Ами не, просто като казвам нещо на английски, искам да го кажа максимално правилно. А, окей, да, значи да, не, това е хубаво. Аз, примерно, от малък учи никога не съм наблягал башен акцент, винаги съм бил Eastern European акцент. Да. И винаги приятелите ми чужденци много се забавлявали с това нещо. Но пък винаги съм се така възхищал на хора като те. Така, нека видим какви скилове само да имам. Аре, Special Forces, аре, Purifier и сме готови. А ако искате, може да се направим рефер ние, ако да... Или да, No Match History. Амато са готови и готови сме да пускаме. Ми да, игра номер 2 от срещу номер 3 за деня ни предстои. Best of 3 е, т.е. ако принца спечели тук, елиминира Lil Berry. Lil Berry има нужда от 2 поредни победи, за да елиминира принца. Звучи доста трудно, не е невъзможно, разбира се. Предстои да видим какво ще се случи. Ephemeron е втората карта. На мен ми харесва тази карта, често така. Да, доста стандартна. Малко дългичка, но... It's okay. И така, долу вдясно, розовия терен, който се спечели първи мап, дали ще може да затвори серията 2 на 0, това е принца. Да, ето това копче било. И неговият клиент в горе тлава въгъл, човекът, който се нуждае от вашата подкрепа, защото има да печели 2 игри подред. Това е представителят на отбор Литри, Lil Berry! Аха, яко. Яко на публиката, благодаря на публиката. Доста активно. Така... Вие сте терен експертите. Ами за сега по принцип абсолютно стандартно барака газ. Интересно е да видим дали Lil Berry ще предпочете да бъде агресивен отново или по-скоро ще реши да играе малко по-бавна игра този път. Принцип веднага скалфа. Мисля, че да, това е нормален скал тайминг от Lil Berry, тъй че предполагам, че ще е нормална игра. Като цяло, между другото, мен ми се ще дори да видя нормална игра от него, защото към момента е пробвал 3 ръж стратегии. Точно. И трите не сработиха, нали? Така че когато имаш един живот, по-скоро, що не пробваме макро и там да си премериме, нали, макромускулите и каквото стане в крайна сметка. И ето, че, нали, опенъра показва, че това е подхода, но разбира се, да видим, просто да има опцията да свичне агресията, е така, нали, така че... Интересен факт е, че си слага Cybernetic Score преди Nexus, което отново означава, че ще има тек малко по-бързо от обикновеното. И не само. Дава ти достъп до Adept и Stalker по-бързо, да, да, което му помага за защитата на Reaper. Защото ако пусеш първо Nexus и идва Reaper, нали, ти трябва да дърпаш проби докато стане Adept-а. Да, факт е, че нали, малко си малко по-развим, но добрите играчи обикновено дори с това успяват да се правят, нали, с малко по-късен Adept и Stalker. Но да видим. Лично на мен не ми харесва ми това, предпочитам Nexus. Ако съм Protoss, бих предпочитал Nexus да е по-бърз, тъй като кроното също става по-бързо, по-бърза економика. Да, а Reaper-а на тези карти не стига достатъчно бързо, за да реално да е опасен толкова. Да, да, има лайко по принцип в това, което казваш. Нека видим все пак този Reaper какво ще направи. Иди за депта, така че... Да, няма какво, просто ще трябва да си тръгва той. Сега ще видим, тук ще се подгонят двете единици. Сянката на депта е бърза колкото Reaper-а, но след като тя свърши, той вече е доста по-бавен от него. Но пък заради тази стена тук отгоре Reaper-а просто не може да се качи в базата на Протоса и съответно да види тека, а той е... No. Да, това е нещо, което принца иска да види точно в този момент, но адепта му пречи. Да, принца иска да види Twilight ли, Robo ли, Stargate ли, но както ти каза Арчи, просто този адепта не му позволява. Дали за малко старте? Той в правилната посока го изстреля. Да. Да, ама сянката приключи, този адепт сега ще ходи да скаутне, да види все пак и при принца дали има второ CC, тоя бункер тук е добра новина за Lil Berry, между другото, защото му принцип ще е инвестирал пари за защита, която по някакъв момент изглежда не нужна. Ами с бързия сайбър по принцип се прави бункер, защото ако ръчни адепта може да канцелира CC-то, смисъл. Как стана това? Имало е дупка в стената, очевидно. Тук е един пиксел и сега принцип ще може да влезне спокойно да прегледа какво се случва в базата на Протоса и видя абсолютно всичко, така че страхотен скаут. Очевидно просто не е успял да премери добре тук стената Lil Berry и сега най-вероятно си казва ай-яй-яй. Но пък в крайна сметка не е извън играта, но информацията просто е ключова, която получи Терана току-що. И да видим как ще реагира Терана.
какъв е правилният подход? Това циклон ми хареса лично на мен. Да, малко е излишен, но пък явно ако беше Oracle, ще бъде много по-видно. Мисля, че ще направя ревън пуш с танковете, както гледам. Или просто си вади само един ревън, не така да си има ревън. Също прави миничка, така че няма да е така. Но то обаче Фенкс беше използван за скаутинг и като че ли ще го загуби. Любери не е на едно кръв, но... А, ето трета база. Това ми харесва вече между другото, защото успели да оцелее Любери сега, ще има добра икономика. Трето CC просто не виждаме от страната на принца, но пък тия 400 минерала тук инвестирани може да са, да се окажат ключови за защитата и нали, съответно и липсващи за нея, така че ще видим какво ще стане. Ами, по принцип Рейвън срещу Феникси е малко опасно, тъй като Фениксите правят бонус демидж срещу Рейвъна и трябва принца да е много... Да, ето, тук Лил Берис опита поне да е активен с Фениксите, което ми харесва. Ще е хубаво, тъй като изостава малко, ще е хубаво просто да бъде активен. Защото той не изостава въобще. Не изоставаха саплай, да, окей. Да, да. Армията му е слаба, но той има възможност наведнъж да... Да, да ларфа. Да, да ларфа, да, това е механиката на протоса, да. Когато стане стима, най-вероятно принцът ще предприеме някаква атака. Но пък само 3 гейтлея. Не трябва ли да видим повече от протоса вече? Да, време е той, както виждаме, тук има някаква банка, точно да постави гейтлеите, което го прави в момента. Но чарджа вече е пуснат на време. Да, сигурно протоса този път има чардж за тиранската атака, така че... Много повече ми харесва този път играта за Лилбери. Има си много-много бърза трета база. Виждаме принца като че ли се готви за тайминг, но не е пуснал апгрейда в инженера. И мисля, че това е забравяне, нали? Най-вероятно. Да, е забравяне. По-скоро грешка е, не е нарочно. Така че това е добра новина за Лилбери. Защото пуша на терана е много по-страшно, когато е плюс една атака. Трябва да бъде отбелязано, че Лилбери за сега загубил два феникса от трите, които е направил в играта. Не знам колко демидж е направил с тях, или три феникса е загубил. Така че това не е малко, пък не е убил чак толкова много SCV. Така че икономически погледнато принц е може би малко напред или са изцяло равни. Но всичко ще дойде до тази битка, когато следва да се проведе. Да, да, обаче много добре адепта тук е хвана мувалта на принца още в самото начало. И сега ще може протоса да се подготви малко по-добре. Тук скена видя този Stasis Warp. Гейтовете бяха ворпнати допълнителните. Да, да, вече са готови дори. Вече са готови. Така че продукцията тук сега трябва да е фокусирана само единствено върху армия. Нека видим апгрейдите как са между другото. Плюс едно армора е готов, даже плюс две е пуснат в продукшен таба, докато нямаме плюс едно атака за терана. Така че това е добре за протоса, но нека видим сега качва се тук терана. Танка, нямаме танка, обаче с топ, страхотни форсфилдове, чаржаха се навътре зелотите, но пък сега, че форсфилдовете пречат на самите зелоти, приближат към маринките, които пък се възползват това, защото те стрелят отдалеч и сега имат инициативата като че ли те, но достатъчно реши въпроса си тук да се защити или просто тая атака ще е достатъчна, за да го приключи. Не, успя да се защити тук Лилбери без да загуби нито една проба, може би една, но добър в дефенсна страна Лилбери. Да, това се нуждаеше Лилбери, трейнаха двете армии. Принца се загуби Рейвана за съжаление, но поне успя да използва енергията. Тук нататък продължаваме с Макор играя, принца ще се ланне скоро третото си и ще имаме трейд тук и Майкро батъл. Ето това много ми харесва обаче в Лилбери. Значи, да, наистина едно макро движение повече, но праща по един залог просто да види къде е армията на терана и това му помага да се подготви много по-добре за защита. Тук между другото мината мините гръмнаха доста добре. Да, но пък с тези също беше много. Стейси се е перфектен направо, да. Виж, ще е фана целият отряд тук и сега той ще бъде... Принцеса ще иска да се налее с цялата си армия, когато Стейси се изтича. Или да ги спаси просто. Или да ги спаси, да, реално. Няма достатъчно столка рече да бият. Успя да ги спаси между другото, така че браво. Право на принца, но много добре. Смело решение между другото. Скрита четвърта база. Това скрита четвърта ли мога да наречем или... Може би се чуди къде да я пусне, но... В принцип би трябвало да е тук, да. По принцип да, би трябвало да е тук.
в северната страна, но тук на 9 часа си направи своята база. Принцип като че ли няма идея за това нещо. Да, той все още не знае, така че това е страхотно. Между другото, Лил Бери е в добра икономическа позиция. Само и да видим сега тук. Бързо да отбележа, че в момента прави транзишън до колос и има един много малък момент, в който Лил Бери в момента е уязвим. Прави рейндж на колос. О, видя пробите обаче тук принцип, между другото пише на души новия експанжен, веднага беше кенсъл на той. Загубени обаче бяха и 11 работника, така че това беше много добър пикъп за принца. Тук обаче между другото интересен дроп с зелоти, много добра контратака, защото няма просто достатъчно армия като че ли тук принца, но да видиме, да видиме. Върна част от продукта, която излезе. Да, успя да върна наистина. Но това дава времето, от което се нуждае Лил Бери да изкара колососа, нали? Така че това е добре за него. Точно тези секунди, за които мога да ви кажа току-що, му бяха осигурени именно с този троп. Ако видим за момент инкъм таба, мисля, че протоса е напреде по-голямата част от играта. Да, води по апгрейди, води по... по worker supply, сейфт. Да. Добиваме. Малко е нерешителен принц, но той няма и много какво да направи с тази армия. Не, нищо не може да направи. Да. Армията му главно има марини, а те също колоси са. Той между другото направи голос академия, но все още не е дал нито един голос. Не знам дали планира да извади или просто е забравил. Но тази голос академия обикновено, ако я направи терено, иска да я използва веднага, защото тя стане голова. Да. Ясно, да. И поне за някакъв ресърч, ако не е задълва, нали? Да, примерно клоук или нещо от сорта. Но колосите стават все повече и повече и това мисля, че... Принца тръгва с... Ако тук успее да продължи нагоре така наречения Doom Drop с цялата армия... Е, да, ама го чакат сталкерите са на позиция, да, така че... Да, убивайки пилона се издади и да, той реално го видя. Принца малко се чуди какво да прави, тъй като наистина е направил Ghost Academy, обаче има нужда от тия мародъри срещу колосите и... Да. Малко и няма и парите, като гостовете са скъпи. Към момента трябва ли Лил Бери да излезе на атака или... Ами, той в момента прави Сторм, когато Стормът стане готов. Според мен, ако се буквално прекоси картата и терена няма гостове, просто се може просто да спечели. Ето отново между другото спотъра на Лил Бери тук видя армията на принца и сега веднага ще може той да позиционира своята защита тук. Ако не го беше видял това нещо, той ще забележи атаката едва, когато тя вече започваше да удря по Нексуса. Но пък принца много разумно, ето тук, докато натиска в този фланг, ще се опита да изпрати един дроп, най-вероятно ето тук към натурала. Където обаче пък Лил Бери доста разумно е позиционирал защита. Супер. Да. Така че много ми хареса как играе варенския протос в тази среща. В точно тази карта като цяло. Виждаме обаче призма в мейна на принца, която... Да, през това време имаме контратака, но тя няма да намери какъвто и да било демидж. То по-скоро това е за разсейка. И да видим дали това е било успешно. Тук между другото Лил Бери дърпа своите сталкери. Има и атака на четвърта база в момента. Да, да видим. Тук като че няма какво да спре тия мародери. Има темпори с Сторм обаче, които могат да настърмят май. Обаче Сторма пробите. Той се Сторма своите проби. Да, Сторма проби и не само между другото Сторма не е чак толкова добър срещу мародери. Това нещо го видяхме. За жалост ще бъдат изгубени тези архони. Тръгва пред центъра на главната сглава. Реално принца няма много хубава армия. В смисъл, той почти не може да убие тази арма пропуска в центъра. Да, това е най-правилното нещо, което може да направи Лил Бери в момента, защото продължава ли така да поема ударите на принца и на терана. Хем тук, хем там, просто в един момент терана ще стане твърде неотразим, докато в момента с тази решителна атака през центъра Лил Бери като че ли има всички само шансове да приключи тази игра. Ето сега призма, са колосите, да, те са с рейнджа, просто няма викинги. Да, добър контрол страна Лил Бери, който успява да фокусира викингите и GG! Лил Бери се връща от играта! Браво на Лил Бери, много се радвам. Ето, едната игра, в която изправя макро подход, спечели, да. Надявам се и пак да го направи. Защото очевидно работя и аз като фен на протосите просто обичам да гледам такива игри. И симулакруме третата карта. Докато чакаме хората да дойдат в лобито, то принцип май излезна от парти. То няма, нямаше партии, да, трябва да. То няма партии, няма нужда да има. Invite to game. Хе-хе-хе!
Но, две. Аз да ги преброя и то, да. Ух. Добре, докато ги чакваме, между другото, маняците да потвърдат и ние влезем в играта, искам да ви попитам как се чувствате, момчета, как се чувствате вие в залата, всичко нормално ли, добре ли? Браво! Добре, супер, ето. Найс, това е хубаво, реди е принца. Добре, леди, реди си двамата. Еми, аре се почваме тога. Значи, лузър с матча, който го загуби от пауър терина, който го спечели от към финалния матч, така че двамата тука играят буквално на ръба. Прогнози. Аз съм за Протос. Ако принца играе като играча, който е би трябвало да спечели. Аз мисля, че принца има малко по-голям шанс да спечели. Последната обаче не успя да покаже как може да играе. Третата му беше късна и това не позволи да изкара достатъчно единица на време. Сега ще видим. Сега ще видим наистина. Аз по принцип, разбира се, винаги ще дам нали, титлата на фаворит тук на принца, най-малкото и заради позицията му в ранкинга, но очевидно и Лил Берис има своите шансове и ми е интересно вие какъв подход ще избере той този път. Виждаме, че тук слага пилона точно на рампата, за да блокира рипърите. Надяваме се този път да си направи по-добра стена, защото предния път, когато той не успява да го направи това нещо, принца скаутна добре. Не, че това му спечели играта този скаутник, нали, но винаги е по-добре да държиш опонента си на сляпо. На тази карта обаче има малък риск да правиш стена там, тъй като е много лесно за терана да убие тези сгради. Особено ако сиждеш, примерно, някъде да, тук, нали? Фан... Защото трудно идват просто протоските подкрепления там, да, така е, прав си абсолютно. Затова по принцип топ протосите избират да не лолват на тази карта рампата, тъй като точно това могат да се загубят сгради. Ами просто оставя там празно пространство. Да, да. Само ако ще да влизам. Да, ясно. По-добре да те скатат, отколкото път да си загубиш тека, нали? Да, така е. Особено на това ниво, за което ти говориш, е абсолютно, абсолютен факт. Това признаваме жуто е, че е чест да коментирам играта. Мисля, че за първи път ми се случва и очевидно е доста приятно. Надявам се по-често го правим. Това е много якото между другото на този турнир тук, че си събираме, коментираме си. Аз лично много си кефам. Тук, между другото, принцът опита да блокира Nexus с STV-то. Забави го известно време, но това е по-скоро някаква дразнища маневра, отколкото нещо, нали, съкрушително. CyberCore е почти готов, оттам вече ще видим какъв ще е изборът на тек за Lil Berry. Reaper е излезна от страната на Terran, пък сега той ще отиде от другата страна на мапа. Или пък може би не. Може би просто чака някакъв скаутинг проба, ако има да го убие. Защото понякога това, което просите правят, е изчакват Рипър да излезе на мапа и докато се строи реактора, Терана няма нищо и отива да харесват командния център, който се строи. Другия пък проблема е, че ако не убери, не види Рипъра да идва, може да изпрати адепта и тогава принца ще има малък проблем. Нещо много бързо да обележим из другото. Принца виждаме, че прави три бараки. Значи той с този билд е бил Лил Бери не веднъж, в смисъл много пъти и винаги когато, и не само него, и други процеси, винаги когато everything is on the line, избира него да си го прави, така че ще бъде интересно да видим дали и този процес. Ага, значи това му е готово, да. Да, да, ясно, ясно, ми е интересно. Наистина, по принцип имам страхотен Target Fire принца, аз съм голям фен от точно този аспект от играта и когато контролира, когато контролира композиция като Маринки, той е наистина доста страшен. Аз таргетът между другото е може би най-слабия билд срещу това. Точно така. Бих казал, ако беше Twilight, ако беше Robo, окей. Добре, да. Но Stargate срещу Mass Marine, Marauder... Нищо не прави. Да, Oracle прави добър вземич, примерно, срещу Маринките, но пък умира за секунди, нали? Той е малко на принцип от Glass Cannon, нали? Така че... А и видяхме от миналите игри, той решаваше да прави Феникси, не Oracle. Да. А Феникси срещу Маринки просто... Не. И на всичкото отгоре принца знае за Старгейта, тъй като успя да го види с Рипъра. Да. И като цяло мисля, че в момента принца би трябва да се чувства доста добре. Да. Другото нещо е, че Лил Берис си лова Нейчерова с сгради, което е много за този бил специално, защото Терана просто идва и стреля по сградите. И Протоса или трябва да реши да се бие преди това, с малко по-малка армия, но да не е за сградите. Или да изчака да му падна сградите, но да има малко повече армия и кара Протоса да избира, нали, остава в някаква ситуация, в която ако може да не бъде епохи. Сега Феникс влиза между другото и видим какво ще види. Той вижда
голяма част на Маринки... ето видя и тук сега вече почваме много-много да се притесняваме. Най-вероятно този скаут ще активира атаката от страна на принца, предполагам. Той си чака с тима и плюс едно. Чака си апгрейдите, сега все пак решава да му валтне, но... Да, защото стима е на 60 секунди, може би е 60-70. Времето, за което преминава Гаут. През картата. Да, е вероятно ще му хитне стима точно преди да стигне пропуската база, което е оптимално. Изглежда сякаш този ръж е много добре отработен от страна на принца. Да. Той, Боби или Шугър Бъни, както уточни, го е правил доста, доста пъти и изглежда доста полиран, наистина. Това, което виждаме тук е добре за принца. Това е добре за принца, тъй като тази енергия тук би трябвало Лил Бери да използва като защита, смисъл фениксите да ги ползват за защита, отколкото за нападение. Да. Ако тук се налие принца, може да направи много дамеж. Най-малко ще убие два гейтвея for free, защото наистина Лил Бери няма как да си тези от база. Тия гейтвея упадат, според мен. Нека да видим юнит става, между другото 25 маринки на 5 сокъра. Не се е претънал. Ще видим. Ще видим, да. Има един шилд бетери между другото и тук някой пилон. Това е добре. О, много добър форс пилот, като че не бих казал. Не, не, ваш, не, не. Влизат си навънка, навътре маринките, падат сталкерите. Тук ще бъдат дръпнати пробите между другото, което според мен ще му даде някакъв... Ами 11 проби, 12, 13, много. Тук затачвам от точно тази атака конкретно, но много демидж пое Лил Бери тук. Не забравяйте, че принцип тук не е на една база, той е на две бази, така че тия 13 проби всъщност са наистина огромен демидж. Когато видим, че Протис е назад с 6 работника от Терен, Терен има и мулета, това е наистина... И от тук даже принцип го прави на 2 base only, защото решава да не направи трето CC, а прави още две бараки. Какво мислиш за това нещо? Аз като че ли бих предпочитал трето? Ами... Той си малко personal choice. Аз като гледам в момента, той даже има минорай да сложи и трето си си. Така че може би ще го направи, ще видим. Но... А пък Лил Бери слага трета, което реално няма как да го виниш, той трябва да направи нещо, за да се върне в играта. Дали ще е трета, дали ще е каквото и да е. Трябва да се пробва да направи нещо. Да, да, е хубаво е това и с фениксите, че се опитва, нали, да бъде поне малко активен. Но просто твърде малко има нашият зелен протус, макар и да не изостава много спа. Тук ако ви това е СТВ, той ще го дръпне още преди да се бил базата, така че това е пак някакъв диапазон от секунди, които го забавя, нали, това CC. Да. Това е добре за протуса. Но ти първа Лил Бери стартира своят Twilight и Forge, така че... В момента принца ще има едно тайминг с медиваци преди да му стане какъвто и да е апгрейд на Лил Бери и това ще бъде... А и няма да никакъв сплаш дамидж. А също толкова маринки сплаш е абсолютно заложителен. Но нека видим все пак. Интересна серия правят двамата между другото, определено, макар и да избрат най-неподходящия билд Лил Бери срещу тактиката на принца, все още са в играта и са си равни, нали, поне по саплай, в момента са абсолютно. Тук фениксите обаче ще бъдат загубени. Да, Значи кой знае колко значение. Е, малко по-малко скаутинг. Да, ако си назад в играта да изгубиш дори няколко минута е малко. Кофти си, как да не. Потва се чардж, но в момента няма нито един завод на карта. Реално той има само сталкъри и ще трябва първо да върфа заводи, които да има чардж. Няма и блинк, така че наистина сега с този дроп и с тази друга атака от другата страна, Лил Бери ще трябва да направи наистина правилните решения. И то в много кратък диапазон от време. Много ми харесва наистина принца как подхожда и от север, и от юг едновременно и да видим дали ще бъде успешна тази атака. Мейна все още няма нищо и не се вижда. Мейна е изцяло открит. Тези феникси можеха да помогнат сега също да. Медиваците, но... И насочва се към пробите, май. Да, ами да, няма какво тук да защити. Принца насочва този дроп към минералната линия. Виждаме, че рекол е форснат, но да видим сега, ето че истинската атака с по-голямата армия е тук. Тук форсилд може... Лил Бери между другото и очаква. Да, принца може да се... Тук горе се бият. Да, има някаква битка между... О, той от... Това, което казахте, че от... Ниско да, може ето, да убие. Сградите тук са наистина под обстрел. Паднали Cyber Core стават лошо, защото нямаме доста повече за сталкери.
Но няма вижен. Но няма вижен. Да. Но пък тук се сбиха армиите и да видим дали просто си има достатъчно идея, активира форс филдове, активира сентри шилдове, но като че ли просто армията на розовия теран е доста по-подвижна, доста по-силна, има доста повече огнева. Мощ. Да, мародерите помагат. Мародерите помагат изключително много срещу сталкерите. Тук има вече и заровени линии, цялата мирална линия ще бъде избита и дали тук не виждаме просто последният дъх, нали уверен? Да, да. Тук двете ще батерите килват добре, нали, но просто толкова много парики има, армията, че да. С тези три оставащи стокера просто не виждам какво може да направи Лил Перри и наистина, макар и да се би доста храбро в тази серия, като че ли принца просто е най-дейка по-добрия играч в момента. И да. Джи-джи! Лил Перри отпада от турнира, но не е преди да ни показа някои доста интересни игри. Особено тази серия с принца беше наистина добра. Сега ще ги изчакаме там да си разкачат манячетата сетъпа и ще ги викнем тук да ги питаме някакви въпроси. Хубаво ще е да имаме теран експерти за тях, така че може да останете и вие. Да. Арчи, ти имаш ли така зачка? Да. А, добре. Тук слушаме камерамена, здрасти. Шаут-аут за Дани, който е зад камера. Аз ще погледна сега и чата. Хубаво е, Нитик си бъдам веднага да отидат да се сетъпват, за да стане малко по-експедитивно. Да. Охо, принце! Охо! Първо ми въпрос е как се чувстваш? Чакай да седне! Как се чувстваш след тези игри? Добре се чувствам, радвам се, че победих. Да, успявате ли да във втората игра, Лил Перри? Какво стана тогава? Аз исках да играя на мас дропове и бех кюнал едни дропове, дето отидоха в армията му, пък... Добре, дефенд на 3 места едновременно и аз знаех, че ме контратакува и ще ме убие. Ама нямаше какво. А ти направи гост академия, защо реши да не я използваш във втората игра? Защото той, аз мислех, че ще решва Сторма, ама той игра на Колосус, да. Аз което не очаквах. Защото в миналия път, като играхме, нали, той ми играеше постоянно на Сторм. Аз да. Малко си мислех, че той ще играе на Сторм и направи гост академия, обаче той... Аз не знам какво стана, аз трябваше да го убия с първия пуш, обаче нещо не го убих. Той направи много хубави форсфилдове между другото. Да, аз между другото като ти видях Raven Seeker ми слава как удари, си казах това е. Аз това си викам. Направи много добри всъщност форсфилдове. Той това беше абсолютно нещо, което му успя да му защити играта. Да, точно каквото казва, той разцепи ми цели всички маники на две. Ако не беше направил този форсфилд, директно го имал върбе, аз нищо не майкал. Да. То самия билд беше много добър, нали? Не, аз правя много грешки, аз сега супер зле, смисъл аз. Малко съм out of practice и не се представям много добре и трябва постоянно грешки са плайва, ако му се забравям апгрейди и не се вкарвам на време газ и някакви такива неща, ама... Ема пък печели, ще ти продължаваш напред към финалния матч за тази група, където ще очакваш или BTMN или Nitix. Кой предпочиташ да срещнеш? Да, наистина, това е много интересен въпрос. В този смисъл няма правилен отговор тук. Няма правилен отговор тук, да. Искам да питам за билда с трите бараки. Защо реши да го правиш в последната игра? Защото аз знам, че никой в България не знае как да го смята. Да, добре. А между другото, Лил Перри, мисля, че принцип две игри играеш на старт и вече. И това, че направи третата може да се води нещо като каунтър на билда му, тъй като той пак игра Старгейт. Да, между другото, срещу Старгейт е супер силно. Направо си е бил Дойдър Уингор. Да, страхотно е. Аз дори не си изчаках Combat Shield, аз отивах само с Тим. Да, това ме много ме учуди между другото. Еми, защото той седеше на две бази и помпаше армия зад батерии и аз ако изчакам, то даже добре стана така. Между другото, там имаше едно място, където ако беше оцелил перфектния форсфилд, нямаше да минеш. Аз даже бях чуден, че изобщо реши да... Можеш да му обидеш двата гейта, ама ти реши направо влизам. Еми да, защото да, очаквах той да сбърк, просто колко се надявах да сбърк. Да, очакваше да сбърк, окей. Да. Надявах се да сбърк, окей. Добре. Ама, не баш тогава, нищо. Добре, все пак успя да спечелиш, ще кажеш поздравления. И който и да ти е опонент, принц, аз съм сигурен, че ти ще покажеш едни страхотни игри, така че. Ако взема една игра, ще съм доволен.
Добре. Да, да. Добре, успех напред. Значи, приятели, ще върнем след малко да се тъпнем другите играчи. Nitix и Battleman следват. Останете с нас.